Коя? 7 деца. 7 деца, от Съюза 2. В Италия 3, в Канада 2. Аз само 2 имам. Живи изглежда се, че запомни. И 2 развода. Ти ми идва майката. Има ли Надя на моето момче? Да знаеш, че винаги е батък. Батак, верущите. Няма той, няма. Какъв е живота? Живота е комфорт, той е за смеш. Следната му остави с борч. Брат, прибиваме Изплаща ми къщата. Какво да правя? Прибиваме като бърконко. Шапорта. Как да я прибия? Не беше плати, ще осъката, бе, ти ще пиш. Да платя да я осъкатят. Вижте как. Брат, ти види тая игрия сега само да... Какво да правя? Ама не ти искаш, защо тя при тебе? При мене са. Тя е буклук. Буклук е, какво да правя?